извънземни. Сега ще ви кажа, ще играем на любимата ни баба Гранушка. Сега само трябва да се борим. Бабо! Махай са! Махай са! Махай са! Мах! Не то искам! Не! Сега, нали видяхте как ме дяди слезе долу и изкараме ангелите тая? Всичко грозно тук, малей! Всичко грозно! Бягай! Няма да бягам. Сега аз съм под леглото, няма да ме намери. Бягай! Има саундчет. Попи, бягай! Попи,